Да. И силата е в нас и я взимаме всеки ден. Само, че тя е силна. Детето е силно. И малко ще се отпознава. Пак си. Ама ми отива. Значи аз не река Донио, мире път помисли, като му се натискаш и какво. Всичко е силно, жестоко е много е готино. Абе, това водете ли или не? Вие като тройка правите голяма сила. Ние тройките сме много добри. Да ти отворим ли друга снимка? Че на там нещо малко е размацано. Абе, какво е? Очите се. И те ли така да можеш? Почвам се плаша, няма правя никакви изследвания. Няма смисъл, брат. Направо нямаш нищо да им кажеш. Абе, време съм, аз си давам пари за аборт, а може 70 лева е. подписки якенца. И давам и втори път и втория път ги харчи, аз не съм сигурен дали от мене. Те е много силно, обаче. 6-7 клас е цяло. Тази бенка тука къде му е, само че малко Това е от баба му, то метналта е на баба си цяло. И аз лично се включва, какво става? Да, и ти имаш там да. А какво казвате, баба си? Нищо, сигурно бенката на баба му, не е от към нашата рода. Извънземен, ти какво ще ме посъветваш? Мога ли или не? Как го чувстваш, брат? Майко. Аз не знам. Какво знаеш ти истории, които са ставали около него? Извънземни чини, какво е ставало тук? Частични. Аз съм заснела на видеокамера. Тук, Сценарист, срещу монтаж. Шейстерион, какво е ставало в тия бъйри. Летел си ти истории, ти заснел ли си? Да, от тия байли люниските Аз съм заснела. летящи чини на разбъркано. Силата не да всички да Харта ми движение. Аз не така става. Аз ще дай малко тютюн Не на е сега. горещо. Какво? Дай малко тютюн. Е, той за тебе? Къде? Обаче 3 години. Какво аз не заснела? 4 месеца. Никой не О, се начни, Ивана, кой се тук, присмива, каквото е ставало, каквото е качало, каквото е било. който Никой се не знае. присмива, после се отива. Аз имам заснема. Аз съм ходил Субтитри има ли? 2 пъти в тях. И единия път си беше измила това парапетчето на прозореца. И то Ама твърде ти е говори- само като се изтакало, Ама ти говори за това е такова. Ти говори за вкус. Аз ти говоря за Къде пък ще? Това нещо много много. идентифицирани летящи обекти Малко в небето. малко по-добре. Аз ти говоря, Значи не може да са Добре, че ги идентифицирани, при положение, че си ги аз заснала ти вече. говоря за 3 години, които снимам. Постоянно. Фоторепортаж. Да. От към овче купел, нали? От към банки е по-редко. От към овче купел е такива. Не от тука. Добре, Луден? да си. Дълги. И това е снето в интернет. И ти летящи чини, и ти истории, и ти обекти. Летящи чини ми донесоха дете чак. И на мене. Деца. На мене 2. Чини. Дете и на Че питам там Катерина, какви чини се е сгодила. Тя бременна, Аз се разбрах си нещо, нали? тя бременна тук. Ама очилата ли И си вместо Не, бе. чисто. Волте си. Намерих си ги в някаква кръчма.